24 юли. Книгата на пророк Исаия, първа глава. Видението на Амосовия син Исаия за Юда и Ерусалим в дните на юдовите царе Озия, Йотам, Ахаз и Езекия. Чуйте небеса и дай ухо земю, защото Господ е говорил, казвайки: Чада отхраних и възпитах, но те се разбунтуваха против мене. Волът познава стопанина си и оселът яслите на господаря си, но Израел не знае, моят народ не разсъждава. Уви, грешно племе, народе, обременен с беззаконие, роди на злодейци, чада, предадени на разтление, оставиха Господа, презряха святия Израелев и му обърнаха гръб. Защо да бъдете още бити? Защо упорствате в бунт? Цялата ви глава е болна, защото цялото ви сърце изнемощяло. От стъпалото на ногата до върха на главата няма в този народ здраво място. Само струпи и синини и гноясали рани, неочистени, непревързани, нито омекчени с масло. Страната ви е пуста, градовете ви изгорени с огън, земята ви чуженци я грабят пред очите ви, и тя е пуста, като когато беше разорена от чужденци. И Сионовата дъщеря е изоставена, като заслон в лозе, като колиба в бостан, като обсаден град. Ако всемогъщият Господ не бе ни оставил малък остатък, като Содом бихме станали, но Гомор бихме се заприличали. Чуйте словото Господне, князе Содомски! Слушай закона на нашия Бог, народи гоморски! Защо ми са многото ваши жертви, казва Господ? Сит съм от всеизгаряне на овни и от тлъстина на огоени животни, и не ми е угодна кръв от телета и от агнета, и от едри козли. Когато идвате да се явявате пред мене, кой иска от вас това, да тъпчете дворовите ми? Не принасяйте вече суетни приноси. Тамянът е мерзо за мене, новолуния, съботи и свикване на празнични събрания не мога да търпя беззаконието заедно с тържественото ви събрание. Душата ми мрази новолунията ви и празниците ви. Досада са за мене, дотегна ми да ги търпя. И когато простирате ръцете си, ще крия очите си от вас. Дори когато принасяте много молитви, неща да слушам. Ръцете ви са пълни с кръв. Измийте се, очистете се, махнете от очите ми злото на делата си. Престанете да вършите зло. Научете се да вършите добро. Настоявайте за правосъдие. Порицавайте огнетителя. Отсъждайте право на сирачето. Застъпвайте се за вдовицата. Елате сега, за да разискваме, казва Господ. Макар да са греховете ви като мораво, ще станат бели като сняг. Макар да са червени като пурпур, ще станат като бяла вълна. Ако слушате драговолно, ще ядете благото на земята, но ако откажете и се разбунтувате, ще бъдете изтребени от меч, защото устата Господни изговориха това. Как стана блудница верният град, който беше пълен с правосъдие? Праведност обитаваше в него, а сега убийци. Среброто ти стана шлак, виното ти се смеси с вода. Твоите князе са бунтовници и съучастници на крадци. Всеки от тях обича подаръци и тича след под подкупи. Те не отсъждат право на сирачето, нито стига при тях делото на вдовицата. Затова, казва Господ, е Йова на силите, силният на Израил. Ах, ще се облегча от противниците си и ще отдам възмездие на враговете си. И пак ще сложа ръката си върху тебе и ще очистя шлака ти като слуга и ще отделя от тебе всеки примес и ще възстановя съдиите ти както попреди и съветниците както в началото, след което ще се наричеш град на праведност, верен град. Сион ще се изкупи чрез правосъдие и тези, които се върнат в него чрез праведност. А бунтовниците и грешниците ще се съкрушат и тези, които са оставили Господа, ще загинат.
Вие ще се засрамите заради дъбравите, които пожелахте, ще се смутите заради градините, които избрахте. Ще станете като дъб, чието листа вехнат, и като градина, която няма вода. Силният ще бъде като кълчища и делото му като искра. То ще изгори заедно с него, без да има кой да ги угаси.